Пак ли кошмар? Не знам. Просто си уморен. Трябва ти почивка. Нищо няма. Калуяне! Ставай. Няма време за излежаване. Какъв войник ще ставаш? Войниците не се излежават. Шофьорът първоначално не се е подчинил на заповедта да спре. За кратка гонка полицията отбива буса. Патрулът задържал мигрантите е действал по сигнал. Групата е наблюдавана от Главна дирекция борба с организираната престъпност. Всъщност те са подали сигнала и е спряна на място, което... По-добре ли си? През цялото време следяваме. Ние сме направили... Ей, Мокя! И какъв е нашия девиз? Нито крачка назад. Хайде, тръгвам. Пази се. Както винаги ли? Повече. Не се насочва срещу човек. Ама то не е истинско. И метуара може да гръмне. Никога не се насочва срещу човек. Това добре го запомни. Нали каза нито крачка назад? Добре съм те научил, значи. Малък тарикат. Здрава желая. Какво правиш? Цепа дърва. Защо? Защото съм изнервен, не виждаш ли? За какво си ти дърва лятото? Много питаш. А що пък дърва? Да има за зимата. Ела да нацепиш и на мен малко. Не. Виж Леле Пенке. Лелю Пенке! Здрасти! Между другото, сине и ми каза, че вчера пуснали ония румънски трафикант, дето го хвана с нож. Заради тоя каналджия. 2 месеца го разкарват по
Съдилища, прокурори, глупости. Ние ги хващаме, те ги пускат. Какво се сети? Огледайте на вас, много си малък. Пепи, прибирай се! И защо нито крачка? Все едно да ни отстъпваш. Баща ми каза, че имал над 200 опита за преминаване на границата. Да, бе, 200! Ти луд ли си? Имала и по 300. Баща ме е хващал 60 наведнъж. И то нощно. Идвайте! Да отидем за Рива. Да мине днес и четвъртък. После стават само още 2 дежурства. Аха, ти ги броиш. Не, аз ще няма да ги брои. Дали си ми обещал да ги вода на почивка. Аз за това нищо не обещавам. Каквото такова. Да започваме, колеги. На първо място някой да не се чувства добре и да не може да носи службата. Добре. Относно оперативната обстановка тази нощ. Имам информация за масирано нахуване на нелегални през нощта. За съжаление, камерите ни не можаха да ги заснемат, защото е имало мъгла. Не се смейте. Нещата са сериозни. Имам план за действие. Ще се разделим на две групи. Вие двамата ще минете оттам, а ние оттам. Чакай, а защо аз? А кой? Аз тогава си тръгвам. Не бе, стой бе, това е наушки. Не ми си играя. Това е наушки. Няма да играя. Наушки ме. Няма да играя. Имате ли въпроси? Относно смените искам да питам. Не съм почивала от 3 месеца. Знаете, че очакваме нови 100 човека. А ще отнеме много време да ги обучим началните. Спокойно, колега. Ще гледаме да са наши момчета, за да напредват по-бързо. И аз си викам, скъпа, за тебе ще отида на края на света. А тя ми се смее и ми вика, че той ние живее на края на света. Обаче аз си викам, скъпа, това не е края на света, това е началото. И тя пак се смее. Обичам го този живот. Какво стана с Тайса? Не знам. Сигурно просто не му се играе. Що така? Пък искала сигурно да бъде граничар. То, че го направи каналджия. То само на игра, друг път ще да е граничар. Не иска да е каналджия. Кой иска да го замести? Не знам. Аз не. Аз не. И аз не. Не си ли се замислил да се откажеш? Да се откажа от какво? Няма отказване, човек. Редвай. Да. Били са доста гладни. Някой може ли да ме не представи? Не дей. Не бе, не дей. Това е тази дупка. Ай, тук виж колко те обима моята надалеж. Ако искаш ми няма, внимавай. Не мой ми следи. Нямаме Това е право. забранено. Това е забранено. Няма проблем, всичко е на игра. Това е стар граничарски трик. Първо трябва да увиеш на една пръчка конец и да завържеш с конеца на друга пръчка. Въжето трябва задължително да е опънато. Тогава, ако минат нелегалните, те ще го скъсат и ще разберем дали са минали от тук. От тук са минали. Следите продължават тук. Колега, има следи на 220-240. Били са поне 20 човека.
Става дума за поне 20 нелегално преминали на 220-240. Давност на групата 2 часа. Сега си представете, че там отдясно е Сега си представете, че козите не нападат. Представете си, че там е Турция, а тук е България. И ние сега сме в България. Точно е така. Добър вечер. Абе, добър ден, бе. Зика. Насам! Това е от съвсем скоро. Много съм близо. Виж. Сяка са се търкаляли по земята. Със сигурност е имал бой. Някой ги е подгонил и затова са пръснали. Каналджи или ловци на емигранти. Има ти нож. Ще стрелям и аз! Ще стрелям и аз! Дали те продължават? Ти къде си? Прикривам на дълбокото дере. Има много следи! Не трябваше да се разделим. Абе, такава е играта. Имаме нареден граничар на Мурджа. Какво му е състоянието? Бързо! Бързо! Утре преди 10. Добре. Добре. Айде, хубав ден! Чао, до утре. Мамо, какво има за ядене? Мамо?
Къде?